И така, приключението ни започна. Поехме по наследствена пътека Вратица в близост до град Враца и слушам внимателно напътствията на археолога. Тук сред останките на древна църква са открити ценни монети от римския период. Църква номер 2 е някъде дълъг с около 18 метра. Ще видите и сградите, които са разположени пред входа й. Имало два периода на изграждане. Първоначално е било тук, след това удължено. Ако се обърнете надолу, ще видите църква. Счита се, че монетите са отсечени във времето от император Октавиан Август, 27 година преди Христа, 14 година след Христа, до Клавдий, 41-54 година. В съседната местност, Войводин дол пък, е намерен железен печат от времето на Октавиан Август за сечене на сребърни динарии. Отправяме се към останките на древната крепост Кастра ад Монтанезиум, крепост в планината, която се извисява величествено на днешния град Монтана. Това място се обитава от древни времена. Римляните се заселват в района в края на първи век, привлечени от богатите залежи на руда и злато по поречието на река Огоста. Те завладяват тракийската крепост и я използват за свои нужди. В горния край на крепостта още могат да се видят останки от масивната кула и порта, през която са преминавали римските легиони. Сравнително запазени са крепостните стени, както и стените на голяма базилика и една по-малка църква. Пътят на легионера ни отвежда далеч на север, в близост до река Дунав. Тук се намира столицата на провинция крайбрежна Дакия, колония Улпия Рациария, днешно село Арчар. За съжаление, набезите на иманярите не са пощадили този древен римски град, но за сметка на това археолозите са се натъкнали на уникален обект недалеч от тук, в близост до село Синаговци. Доцент Здравко Димитров и екипът му ни разказват подробно за историята на селището и ни показват впечатляващи археологически находки от различни исторически епохи. Недалеч от тук е добре запазеното укрепление Кастра Мартис, което е дало името на град Кула. Влизаме смело сред останките от укреплението и научаваме за легендата за трите сестри – Вида, Гъмза и Кула. Да, може би това е квадратното укрепление. И външна стена крепост, от която са кулите. И според археолози и историци тази кула, някъде около 16, над 16 метра, е дала името на града.
те си разделили имотите, смисъл там под неговите земи, който е завладял. Да, баба. Вида прави баба Вида, Кула прави тук града в Кула, а Гъмза отива в Гъмзи град, който сега е в Сърбия. Да. И там построява крепостта. И доколкото аз знам за легендата, Кула и Гъмза са били женени за по-лоши такива мъже, така да се каже, които са разграбили техното имущество и владенията не са ги стопанисвали, докато Вида е била много такава организирана дама и си е запазила владенията до последно. И оттам вече баба Вида, откъдето ще разгледаме, основната й функция е такава отбранителна и е пазила града и земите на града много години във времето. Това е легенда. Следвайки историческия маршрут на легионера, посещаваме и друг обект, свързан с отбраната на Дунавския лимес от римския период – Бонония, днешен град Видин. Малко известен факт е, че крепостта Баба Вида е частично построена върху римско укрепително съоръжение. Наскоро, на няколко стотин метра западно от крепостта, е разкрита внушителната западна порта на римския град, като голяма част от него остава неизследвана. Тя крепостта започва да се строи, може би, от началото на новото хилядолетие, което е по времето на Римската империя. Тя е била драстично по-малка тогава и била нещо като някаква наблюдателница на самата река Дунав. Тук е имало пристанище, спирали са търговски кораби, возили са различни товари и така нататък. Впоследствие тя е разрушавана многократно и е проявана, разбира се. И в днешния си вид, може би вече след 10 век е добила този обем, този размер, като през всичките векове тя е използвана не само като крепост, която да се използва с военно и предпазно значение за града, е използвана и от български владетели като жилищна сграда, като замък. След това по време на Турската империя е използвана дори като за оръжие, за боеприпаси. Използвана е дори и за затвор в края на Турската империя, на Османското владичество по нашите земи. Построена сред непристъпните белоградчишки скали, крепостта Калето в град Белоградчик е охранявала подходите към Стара планина още от 2-3 век след Христа. На нас си предстои сега да разгледаме едно много сериозно фортификационно съоръжение – Белоградчишката крепост. Белоградчишката крепост започна да се строи с височайша заповед на Селим III. Селим III е този, който има проблеми с Осман Пазван Тогу. Сега, кой е Махмуд II? Махмуд II, при който е завършена крепостта, е султана, който ликвидира еничарския корпус. Това се случва на 14 срещу 15 юни. Що ги ликвидира? Защото много знаят, искат да имат деца, искат да трупат богатство, искат да се женат. Чакай малко. Искат, не може. Те за друго си. За една нощ казармите са сринати, реки от кръв течат, а тия, които са останали живи, на другия ден са издушени. Издушен значи не бесен.
Душене, значи въженцето го дърпат от двете страни след приимката, защото, чакай малко, има реверанс към мюсулманската религия. Мюсулманската кръв е свещена и не може да се разлива така нататък по песъка, а трябва да бъде удушен. Крепостта е възникнала тук, като твърдина, като крепътна станция още 2-3 век. Говорим за Диоклетиан и за Траян, когато Римската империя върви нагоре и слънцето само грее. Тогава и Дакия е техен, и цяла Европа е техна, и Средиземноморието. Но ветровете духат вече в друга посока, свиват се нещата и при това положение Дакия се освобождава и нашата територия, сегашна, тогавашна, е била провинция Мизия, има за задачата да се види кой минава по Дунава, идват ли датите, създават ли проблеми и така нататък. Не знам дали знаете, но от Тимок до Силистра има 224 кастела. Говоря за укрепления сериозни, които следят всичко това и изпращат тази информация. Пристанището на Белоградчик, ако така мога да се изразя, е Арчар. При това положение, ако нещо се случи по Дунава или вида движение отсреща, това нещо оттам с светлинни сигнали, а така също и с коне, най-вече с светлини се изпраща до тук, от тук продължава към Ниш и оттам. Да, иначе пътя, който е римския път, който е водил към Найсус, Ниш, е минавало тук. Ето тук, отдолу по тази долина, ние след малко ще бъдем и там, но тук се е минавало, сменяват си конете, ядат, пият, спът и продължават нататък по посока Рим. Всички пътища водят натам. Сега, при това положение, римския сенат вече действа и съответно границите се охраняват по този начин. Много добра комуникация е имало в Римската империя. Дълбоко в прегръдките на Балкана се намира Берковското кале. Укреплението има зрителна връзка с много от крепостите по поречието на Огоста, Бързия, Бутуния и Златица и при добра сигнализация лесно е включвано в отбранителните действия. Град Берковица. Това е връх Ком. О, да! Секунда. Ето го. Тук. И Тодорини кукли. Трите. Среща. Кръста. Истинско предизвикателство за групата ни беше откриването на късноримската резиденция на Константин Велики и пътна станция с Кретиска, близост до Костинброд. Има ето това нещо. По описание можеш ли да го намериш по дърветата, по изгледа и виж има къщи. Е там, е там, да знаеш, ония камбар. Опа! Ония камбар, да знаеш, е там. Е там, дето. Те са били разположени покрай древния римски път Via Militaris, свързващ Константинопол, Сердика и продължаваш към Белград. И как беше? Нямаше нищо. Нищо не се видя. Това е обрасно всичко, то не се вижда нищо. Те тук са занамарили. А това какво трябваше да бъде, Рени? Това трябваше да бъде крепостта, резиденция на Константин Велики, нали, който тук е имал извънградска вила. И докато се е построил неговия град Константинопол, е бил тук. Но е бил. Да, е бил тук, да. И тук са имали и други императори са били как да кажа, посетители и гости на тази вила. Резиденция. Предвид факта, че е обрасло толкова много и не е достъпно за туристи. Да, не се поддържа явно тук. Общината на Костинброд не се поддържа. Но със сигурност има много история за това. Да, със сигурност има история, но просто... Която не е достъпна. Не е достъпна за туристи изобщо. Но го има по картите. Има по картите, има и за достъпност. Има даже път, който сайт, който казва, че всичко окей, може да се погледне всяко едно време. Лошо. Да. Ами опитахме се да намерим късно античната крепост Кретеска, но за съжаление района не е обследван от години, тревата е обрасла изцяло и не успях да намеря нищо. Но все пак направихме най-доброто от себе си да стигнем поне до мястото.
Въпреки този временен неуспех, продължаваме историческото пътешествие в Република Сърбия. Насочваме се към Царичин град, в близост до съвременния град Лебане в Южна Сърбия. Сръбските историографи твърдят, че именно тук се е намирал Юстиниана Прима, византийски град, основан от император Юстиниан I, съществувал от 535 година до 615 година. Историята гласи, че Юстиниана Прима е бил цялостно изграден като разкошно седалище на епископа в чест на Таврезиум, родното място на Юстиниан. Точното местоположение на Таврезиум обаче е обект на множество спорове, основно между историците от Сърбия и Република Северна Македония, като последните определят местоположението му в близо до село Таур, пред входа на Таурската клисура. Независимо от споровете, Царичин град определено впечатлява с мащаба на своите укрепления, акропола, както и с множеството църкви и други сгради. Нашият гид ни разказва подробно за историята и различните исторически теории, свързани с града, показвайки снимки от великолепните мозайки, открити сред сградите. Вдъхновени от впечатляващата архитектура, се отправяме към Националния музей в Лесковац. В музея кураторът представи постоянната експозиция «Хронология на района на Лесковац». Първата част, във витрина с форма на пирамида, символично показва археологическото съкровище на Хисар, хълм над Лесковац, който представлява най-богатото място на културната група на Брница, датирано от 14 век преди новата ера. Периодът на Римската империя е достойно представен от златните бижута, открити в местността Мала Копашница. В музея са представени и други епохи, свързани с древната история на тези земи.
и potpuno smo prikrivene mozaicima. U sredini ove piscine nalazio se izvor vode, koji pored toga što je imao, da kažem, sakralni duhovni karakter, ima i praktični karakter gde se u slučaju opsade i osvajanja grada, što se zapravo i desilo, grad je živio samo 80 godina. U slučaju opsade grada, celokupno stanovništvo iz donjeg i gornjeg grada se povlači na Akropolj, koji je najbolje utvrđen i nalazi se na uzvišenju. Imali su komunalnu vodu, odnosno vodu koja je dolazila od skladišnika. На следващия ден от нашата обиколка посетихме Пиротската крепост или Момчиловград. Крепостта датира от средновековието, построена е през 14 век от българския владетел Момчил. Легендата гласи, че на младини Момчил войвода се е занимавал с разбойничество, но в последствие започва да води самостоятелна политика в сложната ситуация на Балканите по това време. Последователно е бил византийски стратиот, после на служба при крал Стефан Душан, в последствие и властелин на Меропа, планина Родопи. Момчил загива в ожесточен бой с османските турци, а подвигът му остава векове наред в народната памет.
Последната спирка на моето пътешествие е Националният музей в град Ниш. Колекциите на музея се съхраняват над 40 000 експоната в областта на археологията, историята, изкуството, нумизматиката и епиграфиката, етнологията и литературното наследство. Уредникът на музея ни разказа, че Националният музей в Ниш се грижи и за културни ценности с изключително значение, сред които и римската императорска резиденция Медиана, наричана още градът на Константин Велики. Древният град е превзет от римските легионери през 75 година преди Христа, а в следващите десетилетия става ключова точка по пътя Via Militaris. През 272 година в днешен Ниш се ражда бъдещият император и светец Константин Велики, който преустановява гоненията срещу християните и възвръща, макар и временно, величието на Римската империя. Медиана е неговата лятна резиденция, издигната през 4 век на площ от 400 декара, включващи основната императорска вила и околните стопански и други сгради. Площта на самата вила също е внушителна – цели 6 декара. Тръгвам си от Ниш замислен, но не и обезсърчен. Не открих съкровището на римския легионер, с каквато нагласа поех по това историческо пътешествие. Но припомняйки си древното послание, започнах да откривам друг, по-дълбок смисъл. Въоръжи се с търпение и вяра и дълбоко в миналото търси, за да откриеш съкровището. Разбрах, че съкровището далеч не е купчина златни монети, а историята, която ни дава най-ценните уроци, които да прилагаме, изграждайки бъдещето си.